Очолодите специално за Керим, съчмата за цялата компания и за всички гости от София. Също така за гостите от от Киро и цялата компания специално за най-красивата абитуриентка, за най-чаровната абитуриентка специално, за нейните родители и за всички гости, за гостите от София, за неговата сестра Туркяна специално, за неговата съпруга Милена и за всички гости. Ред, ред. Love you.
Оркестър и 100 лева за абитуриентката, нека са живи и здрави. 100 лева за абитуриентката и 50 лева за оркестъра, нека са живи и здрави. От Живко са най-красивата абитуриентка, за нейните родители, за всички гости. Следващия музикален поздрав, по тяхно желание, Соло Жо. Oh,
семейство. Постойчи негово семейство. От Стойчо и Стоянка специално за най-красивата абитуриентка, за нейните родители, за нейните родители, за всички гости, а най-вече за нейния съпруг Стойчо, който е номер едно, да е жив и здрав. Следващия музикален поздрав. Душмани в оркестъра. Специально.
Италия, нека е жива и здрава.